Здравейте хора, днес ще играем Murder Mystery 2. Дълго време не съм правил такова видео. И съм нормален. Окей, я да видим това как ще е пъти. Сега виждам, че почти никой от вас не ми гледат и видеята. Дългите. Само гледат шортовете. И спрете да дум скролвате тогава. Да. Сега... Къде е убиецът? Този ли е? Човек се объркам. Махнаха стотинките и сложиха някакви си топчета. Та е убиец, та е убиечка. Спасете ме, бе! Спасете ме! Ай, спрете ме! Хора, бъдете полезни! Няма таргетва! О май гад! Вие сериозно ли ще бъдете безполезни цялата игра? Какъв е този хитбокс? И второ там ма таргетваше. Буквално... Чакай. Тиминг? Майче тима това е. Като не искаше да бие никой освен мен. Тя ми почваме друг сървър. Тук сме в друг сървър, знаете. След този път би трябвало да няма тимари. Я тебе вообще ни капельки не трогал, ты мне даешь. О май гад. Тая убиец. Не знаете, че останалата част от този видео, което е като просто неинтересни неща, ще го... Тия хора мисля този път да направя супер много хаштагове на видеото, като... Защото сега като виждам някакви ютубери, които са популярни, са служили 300 хаштагове и малко съм съмнявам, че майче това е било начинът как стават толкова популярни. Почваме. Само нормален. Е, хора, да знаете, ще скипна видеото до някъде, където не съм просто нормален. Така че пиу. Не, чакай, това беше лошата мисля. О, не хвърлят ножове по мен. Ето, ще мина за тая кола и ще се превърна в убиец. Ще ме намерят ли тук? Ще ме намерят ли? Майче няма. 100%. Никога няма да ме намерят тук. Хора, шерифа съм! Я да видим как ще стане. Хора, ако успея да убия убиецът, да сложи ли MLG мимът на екранът, просто това трябва да го върнем. Много време не е стало така. Някой убиец тук? Знам ви, че сте убиеците. Аз знам го. Виждам ви даже. Време за пътуване долу. Виждам, аз съм спасителя. Спасявам градове. Ако ми дадеш диамати, с които да го спаса. Но иначе да. Аз не мога да хода направо. Бързо, бързо! Трябва да спаса хората. Не трябва да умрат.
Къде беше пътя? Извинете хора, what? Аз не съм чул никой да умира все още. Не съм чул Кинг. Здравейте хора отново. О, не, защо изобщо казвам това? Дали това е продължение на видеото? За вас е било по-малко от секунда, а за мен буквално са минали като 10 минути. Колата. Помните ли, къде от нищото се превърнах в шериф? Окей, какво трябва да спам това? Ние сме... Не, тая с... А, не, чакай, не. Това не е нея. Тя не е убиец, защото чух. Тая. Що всички момичета обичат да му следват? Кога ще ми каже някой? Окей, тук е убиецът. Окей, забавно. Копчето. Господине, добре ли сте? Само нормален ли съм? Да знаете, че аз съм малко вдъхновен от един ютубър на име Хараламби. Добре. Много благодарност на него, защото без него не бих имал идеи за тя видеа и... Безплатно, много well. Event, get currency... Mystery box. Аз имам 300... Почти 400. Скоро ще получа някакъв Mystery Shitty box. Ей! Чакаме 300 часа в тази българска страна. Чакаме 300 часа в тази игра. Минаха 30 и милиарда часа. Моля те, спри да ме следваш, нали знаеш, че играта не е почнала и не си мърдър. Само съм нормален. Please stand by. Хора, убият съм! Беги. Хора, мислите ли, че ще спечеля? Предполагам, че не. Всички казвате. Ютубърите все говорят, че са тъпи. Окей, къде са всички, бе? Махни се от мен, бе. Аз съм машина за убийство. Къде си, господине? Къде отиде? Аз го видях, но съм на... О, стабилно. Тя ми е, да. Мелами, стига си бяга, господине. Или жена. Къде сте всички? О, мага, съм толкова лош. О, май гад. Окей, GG. Това ще е краят на видеото. Така че довиждани. Този път се абонирайте, бе. Абонирайте се за този видео, бе. Дайте ми пари. Гладен.